Господин Тунчев, равенство между Локомотив и Черно море, вашия коментар за двубоя? Ами, получи се така един доста здрав, динамичен матч. Мисля, че може би реалният резултат така е най-справедлив, защото както един отбор, така и другия отбор може да спечели с оглед на ситуациите, които се зададоха. Доста нервен двубой, съдята като че ли е малко нажижил обстановката. Как ще коментирате за днешния двубой? Наистина е така. Може би до някъде това повлияе на един и на другия отбор. Изнервиха се футболистите. Не съм аз човек, който трябва да коментирам. Аз апел правих още преди, че трябва да остават малко по-свободна игра. Все пак футбол е контактен спорт и за най-малкото един отборство не трябва да се осъжда на общение. Как видяхте буквално в последните секунди ситуацията, при която Берзен Карагерен излезе на вратаря, съдята спря играта? Как да го коментирам? Левски ми отбеляза по този начин гол, когато ние имахме удар в лицето на наш състезател, паднал на земята, съдята не спря играта, получихме гол. Днеска съдята причини, че трябва да спре, негово решение. Какво е стоянето на Венсан Марсел, понеже се изписа, че вече е готов за игра, днес не го видяхме? Ами не, още не е готов. Венс по всяка вероятност ще пропусне мачовете до края на годината, така че се надявам за новия сезон, за новия полусезон през новата година да бъде 100% готов. Благодаря.